Коста хора, аз съм Коки Марти и днес ще ви покажа как се прави резиденция. Ето е моята красива къщичка тук, направих за 2 минутки. Само си я довърша. Да. Идеално, колко е красива просто. Малко крилчка, ама пак красива. Значи, за да направите резиденция, маркирате се да кажем тук и да кажем до ето тук. И, значи, и пишете res create и прямо да кажем Коки. И влизаме тук и ми пише добър играч Коки Марти в Коки, всъщност на Коки Марти. Ми лагна за 2 минути, не знам защо така. Добре, значи за да добавите някой в резиденцията си, как беше res add owner. Не, как беше това са? Да, хай така беше. Сеща се как беше. Значи пишете set... Не. Как беше това И аз го забравих по дяволите. Да. res+set това е за група на резиденцията. Трябва да се използва на +set, знам. Пишете res+set, името на резиденцията, ника на потребителя и... Значи, контейнер е за честовете. Ignite, това не го знам даже за какво е. UZ да може да отваря вратите, това за да може да строи, това да може да се движи във вашата резиденция. Ами това беше всичко. Ако имате някакви въпроси, задавайте в коментарите. Не знам ли бях блокирал за... Нямаме 5, не, 1-2 секундички, но... Хайде, какво толкова, всеки хора сме ги решиме, забравяме. И все едно, чао-чао.